pensaba cómo es, pensaba yo, yo vi, con tu abrazo en los últimos años, en el puente, y esto es lo que pensamos en Ucrania, como es que podemos encontrar un puente, ¿no? Que se escuchen por todos los cuerpos. Другата година през март, през средата на март, Жолов ще организира един концерт от ВНК. Специално за мен. Аз ще имам висетал от ВНК това време. Ще представя новата си книга, която се казва Афата на Бога. Тая книга е пише от 20 години. Смятам нова година да я завърши някакви, да издам. И този човек ще прегне всичките си усилия, за да ми направи концерт от ВНК. Уважаеми ученици, уважаеми колеги от Кетевен, каним ви през месец март да наплатим ВНК. Съгласни ли сте? Да. Скоро, като всички нормални хора, въпреки че аз съм много млад, на 21 години вече не ги бъдам. Ще дойде време и ще трябва да се пенсионирам. Всеки нормален млад човек и моя син Сани ще поеме работата ми. Така че той ще бъде един безкрашен преподавател и работим с него върху тази идея. Ще говорим с сериозни хора, които ще могат да се изгради като такъв преподавател. И сега те заедно с Жоро ще развият много проекти. Днес това е с Йонка. Нали? Йонка? Ти вярваш в тези хора? На добър път, младежи! И те ще бъдат много полезни за хората. Сега ще ви представим още един орфически химн, който се казва Радино Радо. Химнът е посветен на изгрева на Слънце. И така, готови сме. И... Thank you.
ти си, може ли е така малко и дойде си да хваниш и да гледай сега. Лучо и да опитам на Елизабет, отправи цялата. Айде, вземай да поканите. Консум малко, вземай. Да, внимай! Човек не го познавам. Как можал толкова далече да дойдеш тук да се кефиме? На тете венците ще им кажа едно голямо благодаря за това, че изпратиха това фантастичен тест. Ние ще кажем едно голямо благодаря на вас. Ами удоволствието изцяло мое. И това е Никола. Те от където познавам, не знам, нали си от тете вен? Да. От тете вен си? Да. Този човек, китариста тук, къп ти е? Абе, дял ти е? Ти муше, Никола. Силвестър, тук ли си? Тук съм. Какво държиш сега в ръцете? Това е това чудо такова нещо? Мушка. Добре. А това момиче познаваш ли го сега? Да. Това е Йонка. Това е една от любимите ми ксенички. Здравей. Добре дошла. В Гоце Делче. Не, няма така. Чай да видим тук ли? Няма го. Я ти кажи сега. Какво ти е мнението за Гоце Делчев? Супер е всичко. Снощи как беше много... купона в заведението? Е, много ни хареса. А какво ще кажеш за тези неща с картите, които мога да правя? Искам да ме научите на фокусите. Ще те науча. Добре, ще научи бе човек, спокойно. Мими, кажи ти нещо за камерата. Може да кажеш едно, две, три проба или какво? Едно, две, три проба. Едно, две, три проба. Ти какво ще кажеш? После какво ще изсвириш? Две пиеси? Да. А знаеш ли си ги? Да. На Изус ли? Да. Добре, айде. Ани, тук ли си? Да. Много добре. Кажи нещо за камерата. Здрасти. Добър вечер. Здрасти, добре. Айде сега, кажи сега с нощи. Ти защо не даря от оне сладкиш на Нина? Какво? Той си беше само мой. Как така мужа? Излапоти го цяле. Не той ли е страх, че ще паниш диабет? О, не. А? Няма страшно. Няма добре, страшно. Добре, добре. Ани, какво ще кажеш? Здрасти. Какво ще кажеш за тия двама тук шампиони от тета ден? Нищо много. Да? Нищо лошо, да не? Да, да, да. Хареса ли ти Гоце Делчев? Страхотен град, много съм доволен от него. А, нали? Страхотен град. Калине, чуваш ли сега какво говорят за нашия град хората? Е, аз не се съмнявам. Виж, искам да ти благодаря от името на всички колеги за това, че сега вече след 5 часа седиш тук и ни одисаш на акъл. Много ти благодаря. Но това се дължи и успеха на шоуто, да знаеш. Само сме живи и здрави. Така, ами Иво, сега ще ти дам камерата пак, защото аз сега ще спра. Ей, тези хора не ги видях, бе. Тук имам двама шампиони, които непрекъснато само за футбол говорят. Не само... Обаче нищо не разбират от футбол. Не, вярно. Я ми кажи кой е номер 9 на Реал Мадрид. Мбапе. Как? Килиан Мбапе. Как го каза? Килиан Мбапе. Ама френското ти произношение май не е много така. Така ме има. Той се казва Килиан, а не Килиан. Е, сега. Еми, кажи го да те чуя. Как го казваш? Килиан Мбапе. Ето, да, направим. Кажи кой е номер... Номер 9 на Левски. О, не знам Левски. Или не си чул за такъв футбол? Не знам. Не знаеш, добре. Искам да ти задам един въпрос. Кой спечели дигането по тежест? Как се казва? Човекът, който дигна? Карлос Насар. Кака? Карлос? Насар. Е, Ивайла, ще ти дадем една штанга, някакво да се пробваш. То ми от тези работи разбираш. Какво ще свириш ти до вечера като соло пиеса? Ами още съм в дилема, дали ще се да, мислиш. Добре. И ето,
Много се радвам, че си тук. Аз също. Отдея си говорихме много за теб, аз ти казах. Ама няма да подигаме тази тема. И още двама тук хора. Това е за история на академията. Така ли? Да, искам да си кажеш трите имена. Ако искаш само двете. Двете, защото трите е много. Да, трите е много, все едно. Добре, е само едно. Айде едното. Само едното. Да, по-лесно. Пенчо. Аз го знам, сколько да, ми помагаше на това. Да. Ими не. На кой си кръстен сега така? На дядо ми. Нали знаеш, че това е много рядко име, затова да накарах да си го кажеш. Ей, Луи Фердинанд. Царя на Третото българско царство. Фердинанд на кое царство беше? Идвай, Дани. А Фердинанд беше на Третото българско царство. Нали? На Третото българско царство. На Третото. И аз имам монета от 100 лева с Фердинанд. И после идва неговия син Борис. Да. Казвай сега ти. Никола. Моля? Никола. Аз си знам името. Кажи нещо интересно за камерата. Почитаем си от града. Отетеме си. Моля? Отетеме си. Академията харесва ли ти? Да. Супер. Знаеш, че това е 28-та академия. 28 академии. Добре. Айде да видим сега. И имаме тук един фотомодел. Така. Да насоча камерата за към тебе. Дали ще ти струва нещо? Не, разбира се. За нас, господин. Със срам на тебе. Да. Това ти е впечатлението за от самата академия? Как ами много хубава и приятна обстановка. Забавляваме се всички, е много приятно. С нощи видях, че беше с други улици. Сега днеска пак е от същия дизайнер. Какво? Да. А, не, тези не са тези. Това не бяха същите. Не са. Аз видях, че бяха други. Същия дизайн или друг? Не, друг. Така, сега за камерата ще кажа. Това е Нина от ТТВ. Ето е. И Сани, няма да разпитвам те. Нали? И отиваме на Нина от Гоце Делчев. Да. Така, чакай малко е така да направя. Ти сега да не вземеш да си забравиш химна. Химна на българските китаристи. Отрепахме се да го репетираме. Верно ли е, Ники? Верно. Верно е, да. Толкова много репетирахме, че сега хищ не ни се свири. Ама ще трябва да ги свирим още един път. Разли се? Ами аре, хора, събрахте ли са? Щото ще свириме още един път за репетиция химна на българските китаристи. Сега давам камерата на Иво.